слабичко и се чуваш, не знам, защото дали колегите може би да чуят по-добре, аз чувам много слабо. Боби, ти на тия моркови хора ли не викаш, бе? Бати вятъра, има жесток, жесток. Пламене, като си купил ефтин телефон, така е! Колеги, от мен е приятна почивка тия, които почиват, а които работят лека и без аварийна. Аз спрях и си правя салатката. А, Пламене, ти ако искаш по-силно да го чуеш, Боби, когато той говори, увеличи него. Чове, стискайте палци, че моя паркинг е минаваш от всякъде къде да минеш е баир, да не обърна тази машина, че майката си е ба. Да не направиш като мене с нощи. Абе, Пламка. Абе, обърках пътя за ръсност микрофон, бе. Да, бе, сега те чувам. Ако таки работи правиш, а? Бип груп, имаш покана, бип груп. Къде е тази покана, братле? Ресторант Бръсток. Вечеря за двама. Охрани приемаме само за ядене и пиене. Търси там контакти, монтакти, има едни червени стрелки се показват, ще я видиш. Жесток вятър. От заебрюе, като съм тръгнал. Жесток вятър. Направо наистина. Чува се пълно. Някои ще правят салатка, други ти първа тръгват да работят, но на работа. Турците викат шанс, комшо, шанс. И рано пи ли, рано пи! Това пък може да е сега преди 10 минути да ми дадат адрес. Ако ще ходи към Ротърдам по 13, да по-добре да не ходиш. Абе, Любо, ти къде обикаваш? Къде беше четвъртата? Къде е 13-та? Ти не беше на потока 2 Амстердам, бе? Аз от сам край Амстердам слизах надолу през Хага, през Ротърдам и сега стигнах към Зейнберген. Той тост не знае на чия ора е, ти го питаш къде отива. Ко стана бе, Пип Груп? Намери ли е тая покана? Официална ли да ти я пратя? Как да ти я пратя? А, покана си я пратила. А, сега ще я намера. Чакай. Да не е за сладба, бе. Не бе, не е за сватба бе, за паркиране. Мама, ти къде ще беше обърна? Извинявам се, Румба, много си извинявам, брат. Ивайло, да чакам те цел след обеда. Ходи на лично те питам днес. Мене да, питай ма.
8.80 е тук да мина по магистралата до 14-ти изход до Бапалуме. Баба не, къде живееш във Варна, бе? И... Шот са презарас е някакъв фат, сигурно. Аз като гледам на магистралата, какво е задръстването. А, в морската градина, в морската! Бриз! Как в морската градина, бе? Те, къде са бризовите, къде е морската градина, бе? Мамо! Мамо, дай ми авторизация за личен разговор. Ай го то почто. Отде го снимах в предишния клип, ама с камерата и ми падна батерията. Сега снимам с телефона, че държи батерията яко. Абе гледам аз на моето каналото огледало, гумата се откачува. Трябва да слизам да я наместам. И как, коя гума резервната? Гледай как ме изпреварват сканите, бе! Не, не, на самото огледало е сега, че долу къде събира водата да ни пръска в прозореца като валя. Не ми се говори, снощи пихме една тежка ракия и цял ден е мък. А иначе пътувам към Люксембург. Съм тук след Калезо. Франция. Цял ден водиш като маносън. Ако има някой по осмицата след Билбао посока Ирун, има се едат фигата там Руца от Раци, да казва. Николов, като иш на Люксембург, забили мяшкин бе чорбата. Митко, ти тия руцата, тия раци с картечница ли ги трепеш? То верно се чуваше са едно. Отде да натоварях от Сантандер, 22 тона. Ами да, това се чудове, вика, нали не ги стреваш тия раци. А иначе, вече аз на Люксембург не знам, с кем беше това. Вече само в България го има това. Като натиснеш там за разговор, нещо се чуваш, ще кажеш, че някоя картечница стреля.
тебе. А, 10 минути снимам. Интересно ми е колко мегабайта е, става. Сигурно, защото ми даваме през радиото на камиона за това. Аз също слушам през радиото на камиона, ама не от такия топич се чуваше. Все едно... Все едно с картечница стреляш, върва. Ева ти едвам катера баира, 65 км в час и пада скоростта. А то как ме изпреварва, все едно съм спрял. Ела, пич. Така, това е 15-ти изход, точно отстрани на Арас. Аз ще излезе на 14-ти на Папалуме. Ще карам надолу за Париж. Там под Компиегна трябва да разтоваря. Ето тук имам много готини камиони и съм сигурен, че цените са много добри. Ама... Много магно ми имат в момента и... И то точно на тази фирма Бергери беха тия сиво и тъмно сиво, където са боядисани. Ей, дафа голема бегачка, бе. Давай, пич, влизи. Какъв вятър има жесток. Направо подмета камионите, не знам дали мога да се види за какво става въпрос. Иво, тази вечер има ли мачове? А, пич, шо пусна гъста, бе? Изпреварима с 90 и пусна гъста. А, ченгиджиницата тука, да не би да има информация, аз не съм пуснал. Тази вечер мачове има ли? Да не би да има радара, има, има. Пак. Матч 14 ще играят. Пичове явно гледат мачове. Ето тук пред камиона, ако ще да играят ма най-великите футболисти на света, само ще дръпна пардетата да не ги гледам. Ще си пусна някое филмче. А тук сега от една седмица всички се запалихме по тази радиостанция Зелото. И сега днеска се включиха даже хора от Щатите и от Канада. Иначе от цяла Европа хора, много готино. Много удобно. Дърпа мегабайти между другото яко. Ама по форумите коментираха, че като говориш, тогава дърпал повече мегабайти. Аз сега ги слушам само, нали, от време на време кажа по нещо. Ама вчера един ме смъмри. Каза, че съм лъжил за разхода. Камионите не моля харч толкова много. Аз му казвам Мерцедес самия 27 CDI с 6 скорости. От България до Германия ми е похарчил 5. Като бехме го натоварили яко. Той вика, няма, не мога да е възможно. Вика, миналата седмица от Дуйсбург до Кьолн 4,1 разход. Сам, нали, без да бързаме, едва-медва млекичко съм карал, защото имах много време и е така се мотках. Антонио Сен, те са специализиран транспорт само за АДР и такива взривоопасни. Тук явно някой пита нещо, ама не излезна при мен. За първ път е чул, значи аз много преди 4 или 5 години там бях се запознал с
двама бяха на от Пасал, като минеш през Зубен, като минеш границата, тая БП и бензостанцията, където е в ляво, горе на високото, как се казва, ще забравих. Преди Велс бяха и двамата там, те са от Айто. И двамата там работиха пак. Бяха на холандски регистрация, ама сега май са ги направили с полска нещо, той още тогава с нещо опакваше, че май искал да ги прехвърля на полски договори. А ти, не мога качи един бъй. Не знам, той има една фирма с полски камъни и тия са само че на Милгора, довел им е базата там. Не знам дали са те или някои други. Имаше един Цецко от Велико Търно, Цецо Зъбчето. Той също беше там, работеше пак при 4-5 години. Само че дърпаха ремаркета, такива хладилни бутови за Италия, за Парма. Там от Ротердам твариха за Парма. Ай гад, ти не мога да набере. Той вятър е много силен, да? Хладилници имаме тук от тази година, де факто, две хлибата и миналото лято шефа беше си имал това хладилника, да караше съдове това гледа, ама спряха. Значи няма да е бил при вас. Ей, Вовото ме изпреварва. Може да ви изпреваме! Бля, как ме изпреварва Вовото, аз карам с 80. Абе, тук е едни 20 минути. Абе, половин час имам, ай да не са 20 минути, половин час имам. Айде, от мен, на здраве, сателита е нагласен, салатата е готова, който кара лек на път и здраве губи, но останалите на здраве. Я кажи къде спряте, дой на гости здраве. Ми аз съм в Холандия, но съм горе на седмицата от Амстердам преди Гронинген на около 25 км. Заповядай, тук съм на Шела. Здрава Руба, живи и здрави на всички, които още карат. Лека за заварина, доработка на момчета на тия къде пият. И аз казвам едно голямо на здраве. Аз бих нагоре на това. Ай, пичува, дайте газ, че сапа на спускането ще ви настигна. А, един път тръгна на изпреварва. Аз пуснах гъста, защото ще настигна сап предния. Колеги, само да питам, чуваме ли се, че провод? Да, бе, Лико, аз се чувам. Супер, защото да сега го пуснах на таблета на провод. Ей, ченгета долу има. А, нещо обмерят в това. Ей, тук карам по един национал, ама ще кажеш като... като змия толпа, да. Едно за друго се полетели. И мамовете и те бегачки. Ама не си кът мен, а кога ще да се реши това, бе? Не, Мариана, какво стана в Англия? Като излязах от автобана, и аз стоях, я викам, а мало не, викам, тия свет фар, викам, що са обърнати обратно, викам нещо такова. И един и той ми чука на вратата, вика, ами, айде ми дай, дали, вика, такова. Аз само като се побеждал, застанал съм в насрещното, ама един със смей ти казва такова, викам, мама, да бил след фарти, викам, що са обратно тук сложени. Тогава нещо хубаво беше ми се попиляла кълър, някъде за друга не ми мислих и Мариана беше с вас с мен.
Оха, 20 минути. А, бандата, много весело и умната и така. Исках да видя колко мегабайта ще е това в 20 минути.